майко. Clash Royale се завърна. Чакайте се малко. Дайте видим при колко години се е завърнала. 3 години по-късно за 3 години завършването. връщането, което Никой не очаква. Никой не очакваше. А именно, днеска ще играем. не е очаквал. Да. Clash Royale, човек. Clash Royale, човек. И сега се включва да играем тази игра до колко тупа има точно, ама точно. Да му спечели играта. Я видим сега. Какво се случва? И дали ще се завръщаме? Едва ли. Чакам. Ох! Чай, че малко ще заспам. Мале. Тая игра не беше ли друга? Човек. Разрешаване. И сега... Clash Royale коронка. Up the King. Да знаете, аз преди съм играл. Заради. Писам 60. Брат. Кой не знае Clash Royale как се играе, Аре, добре, давай. Дай да пускам картите, дай да пускам картите. Да бе, аз пускаме така глиган. И тук сега е такова. Да отстрелва и двете. Аре бе. Прочет за кой тия бе. Колко яко. Чай сега видим сега. Пускам глигана. Бомбандиро. Брррр. Чакай бе. А то от тяхната такова е по-малко. Малко точки е, затова е щупи. Мале, че съм добър. Опа. Пре. 18 коинс. Вдигане на това. Още вдигане. Резервно вдигане. Ох. Сега. Upgrade. Мерси, че то ми каза как да натиснам плей, бе, брат. Аз съм още вторила. Аре, направо ще се върнем, когато вече спра с този туториал. Мачка игри шоу. Те ги гледах, но не знае, че си истина. Тия, я. Кой са? И? Доста съм... как ще казваме? Си... Те. Чакай, не. Стаси. Лайте. Аре. Стаси Лайте. Много е тегло. Опа, че това беше... Аре, Стаси Лайте. Аре, често туториал. Добре, сега има ли туториал? Не? Нямаме, добре. Нямаме, дрън. Оп. Пускам го на мирясата. Биго. Да ви втори джип. Айде бе, обстрелвай. Бързо, право бе. Сега той е дет. Той е малко умен. Бомбастик. Вързи е такава, чао.
Останете до края да видите и да ми чуете какъв ми е. Какво ми е мнението за Тайра и дали наистина се завръща в... Заготинахме повече. Не, наистина май се... Чакайте, не. Чакайте малко, чакайте. Той... Upgrade! Ще тия пари. Оба. Не за дълго. Upgrade! И до там. За това го сменям с... Чакайте, бе, брат, как беше, бе? Чакай малко, бе, какво прави вълк? Цъкай плей. Я? А какво си направи куп? Добре. Само да щупим някоя касичка тук, ако ударим 10 лайка, да ни плати малко YouTube да си взема коинс и да си купа 1000 коинс, парички и ще си направим куп. Точно така, куп. Аз павчих, това е кашата. Я? Кафето, бе, кафето пак, кафето. Бързо да ми се казва, бързо. Първото, което... Ай, трябваше и двете. Чакай. Айде да видим как ще го спреш това. Айде да видим сега. Как ще го спреш? Той ги уби на секундата, бе. Маяк. Бързо, бе! Бързо ли, бе? Бързо. Няма го допусна да дойде тук, бе. Няма го допусна. Я виж какъв е крокодил това. Крокодил! Алигатор! Ана, майко! Успокой се, бе, тигре! Биго, бе, биго! Браво, бе! Не го убивай, брат се не го убивай. Аре, му пусна една охрана на това. Не, никаква охрана няма му пускам. Бързо, че стана страшно, бе. Бързо, бе. Браво, бе. Ще му пусна сега. Спокойно. Спокойно, аз ще пусна от други. Айде, бе. Еми, кой си го може? С ботове и ми взеха... Но съм мощен. Така, идва. Не, няма как. Няма да си апгрейдвам нещата, защото искам да си ги събера, си направя един куп. Да стигнем 10 лайка. Ще го направя, че... Аре, такива, защото сме корони. Аре. Още... Колко там? Колко игри направим? Я кажете. Това видео, ако събере наистина 10 лайка, ще се завърна в играта. Не, аз ще се завърна, Не, чакайте. Не знам дали се завършвам. Ще видите в края на клипа. Ако не се завърна... Аз няма да се завърна. Я. Не. Аз му разбрах тактиката, бе. Чакай малко, чакай сега.
Тактиката ми е... Чай да я измисля. Тактиката ми е да взема някой танк човек, някой танк бролер, такъв, някой с който да бие много демидж, някой, който да бие отдалеч демидж. Сега. Айде бе, чупи го бе! Айде бе, пращай тия стрели бе! Бързо, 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 моля те, айде така. Атай. Дай бързо. Ай, стига! Ти си изпращали тия неща, бе. Не. Верно ли ще му бият? Верно ще му бият към тежко. Аз май съм тежко разгромен. Тежко да разбере, че ще го загубиш. Къде ще загуба, бе? Вижте колко съм добър, бе. Той даже се предаде, бе. Някакъв Дани. Хаштаг Дани в коментарите. О, една звезда. Брата си към парички малко така. А пари кога ще ми дадете, бе? Това избирам. Ако си спомням, да, тук имаше. Най-голяма ми беше това. Съм стигал... тук съм стигал най-много. И играта там вече стигна оп, шлоп на дълното. И да видим дали Clash Royale ще се събере някакво. Това съм се купила. Това ще е някакъв силен. Чакай, че това много се разбръзва да му прата едни такива. Гърмада. Пау! Айде, бе! Оу, тази игра е пече. Някакво се пък. Само трябва да изпратим някой танк. Ролерка. Тук е така ще изпратя. Тях. Ти кой ще атакуваш, бе? Вампирчо. А така. Съшливо че ти ще мара съм се знал. Бре, това симпатяги ги удра. Наведнъж, бе. Ега ти симпатягата. Това ма кефи. То дали ще го бие? Оле, то го уби. Браво, бе, симпатяга. Симпатяга. 750 парички ли, бе? Ай. Добре. Това ще стигнахме 1100 коинс, не означава, че пак не мога да ударите един лайк така, якичко така. Елегантно, шкаритетно. И дали се завръщам са кефи магирата. Но се завърнам, ако има гледания. От мен чао. Абонирайте се за канала.